Красимир Манолов, старши отбор, треньор на отбора на Левски Карлово и треньор на тази годишната селекция на Матьорски национален отбор. Господин Манолов, бихме желали да чуем първо вашия коментар за срещата. Ами преди да направя коментара, искам да кажа, че целта на тази среща беше първо да се видим и с нашите приятели Ренци Рангелов и Пепи Малинов. Най-важното е да видим футболистите, които са в плановете на Матьорски национален отбор. Срещу един много добър отбор да играе нашия млад състав. И целите бяха доста днес. Радвам се, че играхме на един много красив комплекс, който е за пример за футболните клубове в страната. И дано по-често имаме поводи да играем на такива комплекси. Поздравления и за Венци, и за всички, които имат участие в него. Колкото до мача, ясно беше, че играем срещу един много по-класен отбор от нашия. За нас е важно да натрупаме опит срещу добрите отбори в групата. Целта на Левски Карлово е да остане в Югоизточната група. Няма по-високи цели, тъй като отбора в началото на годината загуби доста точки. Аз отидех по средата на сезона. Успяхме да се измъкнем от опасната зона. И ние балансиран отбор, играем с млади момчета, целта ни е голяма, затова гледаме и с по-малко разходи да постигнем целта си. Това е колкото до мача, класата си каза наистина думата. Допуснахме грешки, от които дойдоха поне два от головите, но следнички герой можеше да си вкара реалните положения. Ние също създадахме, което пропуските са плод повече на тази неопитност и липса на клас. Но вярвам, че тези момчета постепенно ще израснат и една година във група за тях един добър период. Да видя дали стават за футбол или не. Трудно се работи с такъв състав, но това е нашата действителност, аз не се плаща от такива. Как стоят нещата организационно в отбора на Левски? Организационно самото место, на което сме, говори, че не са стабилни нещата, но ръководството в последно време отдели доста внимание на нашия отбор. В смисъл, че имаме елементарните условия да продължим в В група. Цели ясно, че не може да гоним без да имаме сигурни финанси. И затова и на този етап ни предприемаме стъпки да привлечем по-добри футболисти. Работим предимно с млади момчета, които те първо навлизат в мъжкия футбол. И разбира се, трябва да има и местни футболисти, които с тях не може. Сплъвта в нашия отбор е такава. Относно Матьорски национален отбор, какво предстои сега пролета за националите ни и успяхте ли да видите тези момчета, които ще залагате на тях през тази година от отбора на Слънчев герой? Програмата в аматьорски отбор не е достатъчна като календар. Ясно е, че с един-два контролни матча не мога да се избере най-доброто. Предстои ни още една двустранна игра на 13 март, след което трябва да определя групата за лагера преди квалификациите за Европейско първенство, които са от 2 до 9 феврари в България. И имаме доста футболисти, като селекция от миналата година. Важно е да са в добро състояние. Лошото на квалификациите през пролетния сезон е, че са много рано. След първите 3 или 4 кръга на първенството трябва да играят тези важни матчове. Предишните години бяха през октомври, когато повечето отбори бяха и футболисти са в по-добра форма. А и климатичните условия в България не позволяват на перфектната подготовка, както се казва на футболистите. Но повечето от футболистите, които ще играят при нас, са млади момчета, 20, 21, 22 годишни.
И вярвам, че техният ентусиазъм и вдъхновение са важната част в тези квалификации. Защото мачове се печелят и с характер, и с дух. Колкото до качествата, вярвам, че ще изберем най-подготвените, най-добрите. Затова търсим и футболисти с характер. Но самия процес за избиране на аматьорски национален отбор не е лесен. Защото има доста футболисти, които са с еднакви качества. Важно е да умерим накрая действително точните характери, които да изведат отбора до целта да се класира за европейската. Господин Рангелов, поредната контролна среща. Вие заминавате с отбора на Снимишки герои само след 3 дни на лагера в Варна. Хареса ли ви днешната среща и какво видяхте в новите момчета, които днес направиха дебют с отбора на Снимишки герои? Аз искам да благодаря първо на Краси Иванова, че се съгласи и дойдоха тук да ни гостуват от Карлово. Както каза той, целта е много странна. Първо да види отбора си и най-вече според мен е да види на какво ниво са тези, които, както каза той, ги е привлякал от нашия отбор в аматьорския национален отбор. Всичките му посоки, както и да го погледнем, аз съм доволен, че нашето приятелство е отдавна. Той водеше даже отбора на Банско, когато играхме с тях. Когато и ние се борехме тогава да влизаме в Б-група, те. Така че и на терена сме се срещали като ръководители на клубове. И се радвам, че сега ни гостува тук и да види, както той благодарил за оценката за базата ни, а и момчетата, които той разчита да вземе, разбира се, преценката е негова. Съжалявам само, че Христо Бангеев, който така за мен е много силни мачове направи срещу ЦСКА, това, което видях на контролата с тях, на сбора на аматьорския национален отбор, е контузен, но все-таки той ще се оправи на лагера и ще отчуми. И другите момчета, наистина и аз залагам доста на тях. Те са гръбнака, за съжаление напуснаха ни някои от основните футболисти, но пък тези, които правим тези контроли основно заради тях, смятам, че се справят. И то основно онези, за които вече става въпрос, че официално ще бъдат представени. След минути ще стане, защото, както каза, лагера вече идва. И ние до лагера аз искам да изчиста състава, така че футболистите, които ще останат за цялата година, до края на шампионата, да са наясно от сега и естествено на лагера вече ще се гради отбор за първенството. Няма да правим експерименти, да взимаме хора, които няма да разчитам на тях на лагер, или пък лагера ще бъде основание да ги наблюдавам в уния 5 контроли, които имаме там. Просто за мен не е състоятелно да хабиме излишен ресурс и аз да се разпръсквам по така с футболисти, схеми. Това не е никак удачно преди започване на първенството. Наясно съм вече с новопривлечените, както казах, и ти отговарям конкретно на въпроса. Доволен съм от техните изяви. Трудничко им е сега, целта е и малко да им натежат краката. И вече, когато се почувства тази сериозна умора, аз ще считам, че сме си свършили добре работата, защото от тук нататък се знае, че вече това работи в наша полза, като физическа дееспособност на всички. С Етрополе имам още някои неща, искам да изчиста. Матчът е в събота, ще им гостуваме там. С един-два поста имам още така колебание. А Етрополе си е един
стойностен отбор, който се движи в средата на класирането на Б група. Така че съвсем спокойно там бих могъл да видя това, което ме интересува. И вече за лагера да наистина да начертая плановете си с един отбор, който ще продължи по-нататък по участието. Прави впечатление, че отбора на Слимски герои, всички знаем, че това е един от най-младите тимове в група, със средна възраст малко над 24 години. Отново залагате новите момчета, които пристигат, са изключително млади. Нямате ли намерение да заложите на малко по-улегнали и така опитни футболисти в средата на терена да заместят напусналия, например, Кристиян Пчилка? Ами, как да ти кажа, в Б група аз направих тогава една сериозна грешка, че се предоверих малко. Тогава заложих на опитни футболисти и точно в средата на терена. И точно това не беше грешката. Аз си отчитам, няколко пъти споменавам за това в интервюта и не смятам повече да я правя тази грешка. Защото се видя, че отбора ни беше много по-стойностен в първия полусезон, преди да взема хората, които ти казваш опитни и по-стари футболисти. Но те, освен че са опитните на терена и са играли за професионалния футбол, за отбори от тази група, те са опитни и в другите рекапулации, което не беше в полза на отбора. За съжаление, именно това ние трябва да си го кажем. Така че няма да допускам тази грешка. По-добре тук, на терена с тези млади момчета, това е мястото и това е групата, в която те могат, преливайки, както каза Краси, от детски, от юношеския футбол в мъжкия футбол, това е точно прага преди влизането им в сериозния футбол, в професионалния футбол. И аз не мисля, че 20 годишни вече трябва да ги третираме като малки. Ние сме много явно закостенели в разбиранията си за футболисти. Какво значи опитен, какво значи малък или млад? 20 години никак не е млад. 20 години вече са звезди с сумати национални мачове за националните отбори. От 16 години, 17, 18, 19, 20 години, това са вече по 4 години имат някой в професионалния футбол на такава възраст. Така че това, че ние работиме с такива млади момчета, които по една или друга причина, след като излязат от юношеския футбол, от елитния юношески футбол, не могат да си намерят отбори, това вече е грешка и лоша преценка на ръководителите на тия професионални клубове. Защото се дават много пари за чужденци, които с нищо не оправдават доверието, а тия млади момчета, за които след това идват и питат и ги взимат от нас, впоследствие са ги видяли тук много от тях. Сега за Светлио Тиков знае се, че Стойчо Младенов, докато беше треньор на ЦСКА, в контролите, които сме играли, първата работа му беше да пита за него и да иска след отговорния матч с Лудогорец да го вземе, още веднага да започне да тренира с тях и да участва наравно с останалите и на подготовката да го вземе. Такива планове имаше за него. Интересуваше се. Но пък не знаеше, че той е юноша на ЦСКА. Минал през ЦСКА. Значи, каква ни е връзката? Прати ли го ЦСКА в Сливен? Сливен, когато беше по-добрият отбор преди 3 години, на 17 години пратен в Сливен. Еми, кой му обърнал внимание от тогава? Ето, отива в Академик, Академик се разпада и момчето остава така. А не, виждате колко футбол има в него. Не ли същия пример с Георги Амзин, който сега е принес? Георги Амзин, абсолютно същия пример. На времето бил в Левски, по незнайни причини се скарват, ЦСКА го взимат,
И оттам насетне същата му е съдбата. Ето го, виждате го момчето, откакто е с нас тук и срещу отбори като миньор с Локомотив София, контролите, които е играл до сега. Той е един от най-стойностните халфове тук, виждате. И е познато име и се знае за него. Те са много, много тия примери са много. И за съжаление, за нас не е за съжаление, защото те тук при нас дават много. И ние предимно на такива момчета разчитаме. Явно намират добър колектив, добра среда за работа и възвръщат апетита си към футбола и футболните си умения по начина, по който ние работим с тях. Ето го Иван Иванов, по същия начин. Нефтохимик го взеха. Сега е картотекиран, отива и играе там. Те са много такива примери при нас, така казваш младите. Разчитам на тях, разбира се, и се радвам, когато излезат от нас, когато дадем нещо на останалите.